Святи душе, каним те да дойдеш и да работиш в живота ни. Движи се в домовете ни, говори с нас, работи в нас, изобличи ни, когато е нужно, помогни ни да живеем праведно. Галатяни, 5 глава, 16 и 17 стих казват: И така казвам, ходете по духа и няма да угаждате на плътските страсти, защото плътта желае силно противното на духа, а духът противното на плътта, понеже те се противят едно на друго, за да не може да правите това, което искате. Господи, дай ни силата и благодата да ходим в духа и да не ходим по желанията на плътта. Святи душе, давай ни сила и ни води. Боже, нека да дойде мощно изливане на Святия Дух в живота ни. Нека това изливане бъде толкова мощно, че да донесе съживление в сърцата ни, да донесе съживление в семействата ни и в нашите близки, които отчаяно се нуждаят от Теб. И Господи, изливането нека бъде толкова силно, че да донесе съживление по цялата земя. Татко, не позволявай да бъдем изпълнени с нечестие или поквара, но нека бъдем изпълнени само със Святия Дух. Господи, не искаме да бъдем изпълнени с завист, пиянство, похот или гордост. Не, ние искаме единствено и само Твоят Дух, Господи. Ние искаме само да бъдем изпълнени от Святия Дух. Римляни 8 глава стих 15 казва: Защото не сте приели дух на робство, та пак да живеете в страх, а сте приели дух на усиновение, чрез който и викаме Ава Отче. Благодарим ти, Отче, че не сме приели дух на робство и на страх, а сме приели дух на усиновение като твои деца. Моля се за всеки, който иска да те познава повече. Боже, ние те молим да излееш духът си над живота ни. Лука, 11 глава стих 13 казва: И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат от Него. Така че, Боже, ние сега те молим, изпълни ни с Твоят Свят Дух. Преобрази нашият молитвен живот, Боже. Нека бъдем хора, които да общуваме със Святия Дух. Нека бъдем хора под ръководството и съвета на Твоят Дух, Господи Исусе. Научи ни да се молим в Духа. Татко, ние признаваме, че имаме нужда от Святия Дух. Нека Той да оперира и да действа в живота ни. Господи, докато четем Словото Ти, моля се Святия Дух да ни даде разбиране в умовете ни. Нека Той отвори вътрешните ни уши и очи, за да можем да видим съкровището, което е в Словото Ти. Господи Исусе, моля се Святия Дух да ми помогне да разбера, че Словото Ти е живо. И нека Словото Ти пронизва всяко съмнение, всеки скептицизъм, всяка тревога в мен. Боже, помогни ни чрез силата на Святия Дух да можем наистина да ходатайстваме за нашите семейства и нашите домове. Святи Душе, дай ми сила да се справя с всяка духовна опозиция, която ме дебне. Господи, моля те, дай ми повече проницателност. Отвори духовните ни очи, за да може да видим всички атаки на дявола и ни дай сила да можем да ги преодолеем в името на Исус. Моля се, любовта на Господа винаги да бъде в живота ни. Нека любовта ни като деца на Бога никога да не изтине. Нека сърцата ни останат чувствителни към гласът Ти. Нека сърцата ни останат покорни на гласът Ти. И дори грехът да е преобладаващ в този свят, нека останем чисти. Псалми 25, 20 и 21 стих казва: Запази живота ми и ме избави, за да не се посрамя,
защото на Тебе се уповавам. Невинност и правота нека ме пазят, защото на Тебе се надявам. Боже, помогни ни да бъдем хора с почтенност в този беззаконен свят. Помогни ни да бъдем хора, които отстояват праведност. Татко, искрено Те молим да чуеш нашия вик. Дай ни ум, изпълнен с мир. Господи, направи така, че бремето ни да е леко. Когато атаките на врага ни връхлитат, моля се да ни защитиш, Господи. Бий се за мен и семейството ми. Боже, благодаря Ти, че водиш битките ми, въпреки че противникът ни обикаля наоколо като ревяща лъв, търсейки кого да погълне. Вярвам, че ще бъда защитен от кръвта на Исус Христос. Бог ще се намеси в моята ситуация. Бог ще премахне тревогата ми, притесненията ми и ще даде мир на сърцето ми. Нека се намеси в всичките ми дела и да изяви силата си. Давид извика към Бога в Псалми 35, първи стих, като каза: Господи, води борба с онези, които се борят с мене, и срази онези, които се сражават с мене. И затова днес аз също ще призова Господа, за да се застъпи за мен. Ще призова името на Господа, защото имам нужда от божествена намеса. Ще помоля моят небесен баща да се застъпи за мен, както го направи за Даниил. Точно както направи за Илия и дори по начина, по който го направи за Елисей. Ние таканим, Господи Исусе, да се движиш по могъщ начин. Движи се по могъщ начин в живота ни. Господи, премахни всеки капан, който дяволът поставя на пътя ми. Моля се да предпазваш умът ми от обезкуражаващи и депресиращи мисли. Моля Те да смъмриш всички мисли на безпокойство и тревожност за утрешния ден и за бъдещето. Господи, избирам да имам мир, защото имам вяра в Теб, Господи. Господи, когато размишлявам за Твоята невероятна сила и мощ, аз се възхищавам от Твоята святост. И докато смирено влизам в Твоето присъствие, се срамувам от делата и мислите си в миналото ми. Затова идвам да търся Твоята прошка и очистване. Ако съм се скитал далеч от Теб, Господи, ако съм позволил на моите егоистични мисли и желания да ме водят в неправедни пътища, прости ми. Покажи милост към мен, Господи. Помогни ми да ходя в чистота. Дай ми сила и старание да не позволявам на мислите си да излизат извън контрол. Помогни ми да преценя действията си. В Езекиил, 36 глава, 26 стих, Ти обеща: Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре във вас, и като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. Господи, благодарен съм за тази увереност, тъй като изповядвам делата си. Моля Те да ми дадеш ново сърце. Вземи каменното сърце и ми дай ново сърце, меко сърце. И Те моля, обнови духът в мен. Ти също така обеща, че ако изповядвам греховете си, Ти си верен и справедлив да ми простиш и да ме очистиш от всяка неправда. Твоето слово ми дава толкова много надежда. И знам, че мога да започна от начало с Теб. Моля Те, дай ми чисто сърце, което ще се стреми да върши Твоята воля и да следва Твоите пътища. Имам нужда от непоколебим дух, за да мога да продължа в благочестие и да пазя сърцето си чисто. Моля се да изпълниш тази моя молба, Боже. Дай ми силата да постоянствам в праведността. Боже, направлявай мислите ми и фокусът ми, така че да приличам на Теб, Господи, да бъда угоден на Теб, Боже. Като Давид, моля Те да не отнемаш присъствието си от мен.
Господи, моля те, не отнемай Святия си Дух от мен. Аз съм благодарен и смирен да знам, че ти не помниш изповяданите ми грехове, но ти обеща да ги забравиш. Тъй като изчистваш сърцето ми, изпълни ме с присъствието си, Господи, изпълни ме с Духа си, така че плодовете на Духа да се изливат от сърцето ми. Дай ми повече от теб, Господи, повече любов, повече радост, повече мир, повече търпение, нежност, кротост и самоконтрол. Направи ме честен съд за Твоя прослава. Направлявай стъпките ми, така че никога да не се връщам към старите си пътища. Господи, възстанови връзката ми с Теб и ме дръж бдителен срещу тези неща, които се опитват да ме покварят. Премъкни всички идоли от живота ми и нека Святия Дух ме изобличи всеки път, когато извършвам греховни действия и имам греховни мисли. Помогни ми, Святи Душе, да се покая напълно и да се отвърна от пътищата неугодни пред Господа. Води сърцето ми и ме укрепи и нека да бъда толкова изпълнен от Духа на Бога, че да имам победа над греха. Благодаря ти за силата на Твоята прошка, която ме освободи. Благодаря ти, че мога да бъда ново творение в Христос, знаеки, че ти умря и възкръсна, за да мога да имам изобилен живот. Благодаря ти, че възстановяваш радостта от моето спасение. Благодаря ти, че имам ново сърце в Христос. Дръж ме непоколебим и посветен на теб, Боже. Господи, моля те никога да не отклоняваш присъствието си от мен. Моля се сърцето и душата ми да бъдат запалени от Святия Дух. Нека да се моля с интензивност, с истинска искренност. Изведи ме на ново ниво, нов сезон в моят молитвен живот. Разбирам, че за да бъде моят молитвен живот ефективен, е необходимо да имам чисто сърце. Нека сърцето ми бъде чисто, Боже. Дай ми по-силна вяра и желание да чета Божието Слово. Дай ми дързост, Господи, и се смили над мен. Ако някога съм се съмнявал, че чуваш молитвите ми, Господи, искам да имам по-близка връзка с Теб. Искам не само да развия, но и да укрепя връзката си с Теб. Нека молитвата да стане мой навик. Нека молитвата да бъде нещо, което да практикувам често. Нека Святия Дух ме изпълни, така че молитвата да стане моята страст. Нека да бъда толкова погълнат от Святия Дух, че сърцето ми да купнее да прекарва време в молитва към Теб. Изпълни ме със свята страст, така че да мога да насоча цялата си енергия и внимание върху Теб, Господи Исусе. В Библията има обещание в Йеремия 29 от 12 до 14 стих. Това е обещание, за което ще се държа. Твоето Слово казва: тогава ще извикате към мене и ще отидете, та ще ми се помолите и аз ще ви послушам. И ще ме потърсите и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото си сърце. И вие ще ме намерите, казва Господ, и ще ви върна от плен и ще ви събера от всичките народи и от всичките места, гдето ви бях изпъдил, казва Господ. И ще ви върна на мястото, отгдето ви направих да бъдете закарани пленници. Когато те търся с цялото си сърце, Господи Исусе, ти ми обеща, че ще те намеря. Така че, нека молитвите ми, нека бъдат чути от тебе. Нека молитвите ми бъдат винаги искрени, нека бъдат приятни на теб. Господи, помогни да не се моля само за нуждите ми или за нуждите на другите, но нека Святия Дух ми помогне да се моля и да търся волята ти. Помогни ми да имам благодарствени молитви към теб. Давам ти цялата си любов и обич и внимание. Колосяни 4 глава 2 стих казва: постоянствайте в молитва и бдете в нея с благодарение.
нека не бъда толкова погълнат от ежедневните си задачи и задължения, които могат да попречат на молитвеният ми живот. Искам да бъда човек, който живее в покорство на Твоето Слово, което ми казва да се моля непрестанно. Дай ми решителността и дисциплината, от която имам нужда, Боже. Дисциплина, за да знам, че трябва ежедневно да се моля. Татко, разбирам, че молитвата е духовна война. Библията казва, че ние не се борим срещу кръв и плът, а срещу духовните сили на злото в небесните места. Така че молитвата е война. И разбирам, че не винаги ще е лесно. И в онези времена, когато съм под духовна атака, ако някога съм слаб и уморен, Господи, моля, поднови огъня и пламенността на молитвата в мен. И в онези времена, когато съм под духовна атака, помогни ми да бъда силен в молитва. Помогни ми да не бъда победен от врага. Помогни ми да живея според Първо Солунци, 5 глава, от 16 до 18 стих. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. Татко, помогни ни да желаем Святия Дух, да ходим в Святия Дух, помогни ни да бъдем водени от Святия Дух. Нека Той ни води не само в нашите молитви, но и в нашето ходене с Теб всеки ден. Господи Исусе, смирено се прекланям пред Теб днес. Ти си принц на мира и възкръснал цар. Благодаря Ти, че ми подари Святия Дух, моят помощник и моят утешител. Благодарен съм за всички благословения, които получавам, и Твоето постоянно присъствие, което се стреми да ме държи в Твоята воля. Радвам се, че имам възможността да се приближа към Теб в молитва и каня Твоето свято присъствие. Уповавам се на Твоите обещания, Господи, че никога няма да ме изоставиш, нито ще ме забравиш. Докато преминавам през моите изпитания, понякога се чувствам толкова самотен. Моля се да премахнеш люспите от очите ми, за да виждам Твоята ръка как работи в живота ми. И помогни ми винаги да чувствам Твоето присъствие върху мен. Искам да усещам Твоето присъствие, как ме води и ръководи, особено когато съм в изпитание. Господи, осъзнавам, че имам нужда от по-близка връзка с Теб. Имам нужда от по-близка връзка с Святия Дух. Библията казва: а Утешителят, Святия Дух, когото Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Аз желая Святия Дух да ме научи, да ми напомня всичко, което си казал, Господи Исусе. Моля със Святия Дух да ми даде откровение, за да мога да Те опозная, Господи. И каква е Твоята воля за мен? Моля се да имам силна и продължителна среща със Святия Дух. Среща, в която ще получа устойчивостта да остана силен в Господа, дори и когато преминавам през трудности или когато отчаянието заплашва да ме завладее. Покажи ми как да забравя загубите си, знаейки, че някои неща, някои приятели и хора ще бъдат отстранени от моят живот, и ми помогни да знам, че това ще бъде в моя полза. Моля Те да премахнеш желанието ми за отровни и безбожни неща, които само ще доведат до моето унищожение. Святи Душе, моля се да насочиш сърцето ми към горните неща, а не към земните. Дай ми утеха и ме освободи от моите скърби. Освободи ме от тревогите и замени моят страх и съмнение с Твоята невероятна любов. Любов, която няма граници. Любов, която е толкова силна, че дори когато се чувствам слаб, Ти все още ми предлагаш път към вечен живот. Благодарен съм, че Твоето Слово в Йоан 16:33 казва: това ви казах,
за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Ти си всемогъщ Бог, който победи този свят. Така че, дори когато се сблъсквам с проблеми, в теб ще имам мир. Ще имам победа. Купна я за по-дълбока връзка с теб. Искам да живея победоносен живот в Господа. Дай ми сила да бъда вярващ, който е напълно зависим от Исус Христос. Помогни ми да ходя с вяра, а не чрез виждане. Дай ми мира, който ми е обещан. Мир отвъд човешкото разбиране. И запази тази увереност в мен, така че да живея живот на победител чрез теб. Научи ме на пътищата на Бога, Святи Душе. Отвори ума ми и разбирането ми за това как трябва да живея като дете на Бога. Когато пътят пред мен изглежда мрачен и тъмен, помогни ми да не се страхувам и да се доверя напълно на теб. Моля те да ме разкриеш Божията воля за живота ми и да ме привлечеш в по-близки взаимоотношения с Христос. Ти си моят Спасител Боже, който направи най-голямата жертва на Голготския кръст за моите грехове. Благодаря ти, че изпрати Святия Дух не само като утешител, но и като такъв, който ми показва цялата истина. Моля се, Той да ме изобличи за грешките ми и да се покая за грешките си. Святи Душе, доведи ме до истинско покаяние. Искам да вървя по пътя на истината. Моля те, дай ми мъдростта да различавам истината и лъжата и ми дай мъдростта винаги да постъпвам правилно и угодно на Господа. Боже, получавам утеха от Словото Ти в 2 Коринтяни, 3 глава, стих 17, където се казва: А Господ е Духът, и където е Господният Дух, там е свобода. Благодаря Ти, че ми даде свобода, Царю Исусе. Вярвам, че докато се приближавам към Теб и Ти се приближаваш към мен. Благодаря Ти, че ми даде свобода, Царю Исусе. Вярвам, че докато се приближавам към Теб и Ти се приближаваш към мен. Святи Душе, аз съм слаб, но Ти си силен. Моля Те да имам ум, фокусиран върху Бог. Каня Те да бъдеш мой съветник и мой приятел. Моля се да ме благословиш, Господи, и да бъдеш винаги с мен. Тази молитва беше в името на Исус. Амин.